Здравейте, приятели! Днес ще разсъждаваме за мира, Божия мир, който Той дава, като подготовка за рождествените празници. В книгата на пророк Исаия 9 глава 6 стих се казва: защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Той е наречен княз на мира. Какво означава да има мир? В света казваме, че има мир, когато няма война, когато няма конфликт. Но Исус дава много по-дълбоко разбиране за това какво представлява Божия мир. В Йоан 14 глава той казва: мир ви оставя, моя мир ви давам, аз не ви давам както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. И това е мир, който е много по-дълбок. Когато евреите говорят за мир, тяхната дума е шалом. Но тази дума не означава просто не наличие на война, но означава мир като хармония, като пълнота, като до някъде изобилие, но мир има тогава, когато няма счупени неща. И материални, и духовни. И когато Бог говори за мир, това е мир с Него. Всъщност нашите взаимоотношения с Него са развалени. И Исус идва да плати цената и да доведе този мир за всеки един от нас. И този мир всъщност дава спокойствие, независимо какво се случва. Защото тези, които имат надежда в Бога, както говорихме миналия път, те могат да имат и мир, защото имат сигурност в Него. И този мир по някой път очудва тези, които го нямат. Защото ние, като всички хора, преживяваме трудности, тежки моменти. И тези, които имат Божия мир, всъщност се очудват с това, че приемат цялата тая тежест на обстоятелствата по един особен начин. Имат един дълбок мир, спокойствие. По някакъв начин надежда, че нещата ще се оправят. И колкото и на зле да отиват, те пак имат надежда. Имаме надежда, защото дори да умрем, знаем, че си отиваме от дома. И най-лошото всъщност, както казва Павел, за нас става придобивка, защото ще бъдем заедно с Него. Това е мир, който дава спокойствие на сърцето. И това е мир, който може да имаме само в Бога. Но всъщност този мир не означава и неналичие на война. Вижте, преди Бог да ни примири със себе си, чрез Исус Христос, ние сме били противници на Бога. Ние сме били врагове на Бога. И обръщайки се към Него, покаявайки се, ние отиваме в Неговия лагер, но все още има противник. А отделно от това, ние самите, вътре в нас усещаме, че има една тенденция да продължим да вършим неща, които нямат нищо общо с Бога и Неговото царство. Една склонност към греха, към това да грешим. Или както Павел го нарича, една плът, която ни пречи. И в нея имаме противник. Така че тези, които са в Бога, имат мир, защото имат надежда за бъдещето, но не като да живеят без наличие на война. Ние воюваме. Воюваме със себе си. Воюваме и срещу началствата и властите на този свят. Силите и принципите, които го управляват. И, както Павел казва, нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу тези началства. С други думи, както скоро прочетах една мисъл, много ми харесва. Ако може да те докосне, значи не е твой враг, защото тези началства и власти не са от плът и кръв. От плът и кръв са хората около нас, на които имаме да свидетелстваме, на които имаме да предизвикваме и да молим и да умоляваме, както казва Павел в 2 Коринтияни 5 глава, да се примирят с Бога, за да имат и те нашия мир. И по отношение на това ние сме във война с тези началства и власти. Така че
Ние имаме мир, в същото време сме във война. Имаме мир, обаче знаем, че вече сме извоювали победа. Имаме мир и дори да се случи най-страшното, което този свят може да предложи, за нас той е придобивка. Това е Божия мир, който той дава на нас. Нека наистина да го живеем, да си спомним за него и да празнуваме Божия дар, който той даде. Исус, който дойде, за да донесе нашия мир. И както ангелите пеят, слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Бог благоволява да ни даде мир. Нека наистина да го приемем и да го живеем пълно. Бог да ви благослови.